Сега ще представим следните данни, числовото множество, което виждаш на екрана, чрез диаграма тип кутия с мустаци. Казват ни да изключим медианата, когато изчисляваме квартилите. Ще започнем с това да подредим числата в възходящ ред. Така ще ни е по-лесно да изчислим медианата, долния и горния квартил на това множество от данни. След това ще ги нанесем на диаграмата тип кутия с мустаци. Започваме с това да подредим числата в възходящ ред от най-малкото към най-голямото. Да видим, имаме числото 1 и няколко пъти числото 2. След това има и няколко тройки. Подреждам ги във възходящ ред. Виждам, че има веднъж числото 4. След това виждам и две петици. Шестицата е една. Има и една седмица. После две осмици и едно 10. Ето, готови сме. Подредихме числата от най-малкото до най-голямото. И сега мога да нанеса мустаците на диаграмата, защото виждам размаха на числовото множество. Най-малкото число е 1, а най-голямото число е 10. Мустаците ни нагледяват размаха на данните. Показват най-малкото и най-голямото число в множеството. Да преброим сега елементите в множеството. Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 числа. Сега ще намерим тяхната медиана. Тъй като има четен брой числа, средните две ще определят медианата, защото няма единствено число точно по средата. Ако приемем, че тази четворка е в средата, забележи, че имаме общо 7 числа след нея, а преди нея имаме 6 числа. Броят им не е еднакъв. Същото важи и за петицата. Така че средата ще се намира между четворката и петицата. Когато имаш четен брой числа в дадено числово множество, вземаш двете в средата, в случая 4 и 5, и намираш тяхното средно аритметично. В случая, средно аритметичното на 4 и 5 е равно на 4,5. Това ще бъде медианата на цялото множество от данни. 4,1. Ето по този начин. И сега искам да намеря средата на долната и горната половина от числата. Тук е казано да изключим медианата, когато изчисляваме средата на долната и горната половина. Средата на долната група наричаме още първи или долен квартил, а средата на горната половина от данни наричаме още трети или горен квартил. Да разгледаме сега долната половина от числата и да намерим нейната среда. Средата ще бъде ето това число 2, защото има равен брой числа от ляво и от дясно на двойката. Значи, средата на долната група е граница на кутията от ляво. Средата на горната група пък ще стане граница на кутията от дясно. 4 и 5 бяха средните две числа за цялото множество и медианата определихме, че е равна на 4,5. Горната половина от числата започва сега от 5 и стига до 10. Точно по средата се намира числото 7, защото имаме 3 числа от ляво и от дясно на седмицата. Броят им е равен, значи 7 е точно по средата. И тогава дясната граница на кутията трябва да сочи стойност 7. И сме готови! Построихме диаграма тип кутия с мустаци, която ни показва размаха на числовото множество, медианата и разпръснатостта на данните.